прибери ма, Господи! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Не знам колко от вас са гледали вчерашното видео, но там правим едно предизвикателство, така че ако стигнем 497 000 до края на днес, утре ще има втори епизод на The Forest, а той вече е заснет. Така че, ако сте нови в канала или просто не сте се абонирали, отивайте и цъкайте subscribe бутончето, плюс да си включите и известията, като натиснете камбанката. Разбира се, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте и да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако до 20.00 успеем да достигнем 2500 лайка, ще направим един изненадващ стрим на The Forest. Така че сега всичко е във ваши ръце. И последно преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Използвайки него при първоначален депозит получавате бонус до 100%, което са 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Вие не играйте казино, ако сте под 18, а тези бонуси важат само за нови акаунти или ако до сега не сте депозирали. А линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Казах на мъжа ми, че не съм само негова съпруга, ами съм и негов приятел. Да. И той като седна, като отвори една бира и като взе да ме разправя с къв звяр живее. Каквото повикало, такова се обадило. Какво бери? Да, ма ти за къде си се нагласила така? На среща ли ще ходиш? А, я кажи. Да, на родителска среща има никога. Абе, по-добре не се набивай на очи. Защо? Абе, и така съвет от мен. Малко е сгафила. Не си мирно и спокойно на главата. Нали? Ще ти побелее косата. Оле, Мишелка, знаеш какво Мишелка, съм знаеш си купила? Какво съм си купила? А така, гривничка. Остава бе му. Ми. Плипсот ми. 400 лева. Какво ти а са? Така. Какво казваш си купила? Нищо ново, зарежи парите. Важно е да сме живи. Да, всичко. Добре. Там е така бау! Вейте хора, наскоро открихме една техника за спане, я да видим, която това ми помага трябва. Изключително много да си почине. Час, изобщо не мога да спя. Да, слагаш възглавницата под главата си. Да. Слагаш другата възглавница под краката си и леко си ги присвиваш точно така. Я, това няма ми взимам хареса. Още една възглавница и я слагаме в дясната ръка. Това вече ми харесва. Взимаме другата възглавница, слагаме в лявата ръка. Идеално. Взимаме още една възглавница, която да, взех я и я слагам на корема си и седим и почиваме. Здравейте, хора, скоро открих една техника за... Накрая нещо откачи. Спомням си като малък. Лягах си с пет възглавници. Но с времето баба ми отмъкваше по една. През определено време. И накрая останах само с две. Здрасти. Здрасти. Така. Ще да участвам в едно предизвикателство. Ако скъсаш тези син с калпашка, печелиш награда и гривна за оцеляване. Ама остави го човека, говори по телефона. Казах ти, добре, не ма изнервяй ти казах. А така. Чакай наградата. Казах ти, не ме изнервяй. Той побеснява направо. Па награда. Наградата? Гривна с нож. Да се справиш в такива ситуации по-лесно. Ще закони човека, да, добре, който го е ядосал. Харесва ли ви тази коса? Момичето не е доволно и иска да си върне цвета, с който така ли? За целта първо трябва това? Да премахнем цялата и прическа. Отвиваме косата кичур по кичур. Чакай, това така ли работи? Понеже подстригахме доста от косата, сега трябва да си я върнем обратно на главата. Нищо, че е съсипана. Върснато! Момичето си иска добре. Старата грешна. Интересна идея. Отсушаваме косата. Моя сешуар е специален. Освен, че може да суши, той може и обратно да върне водата в косата. Да. Сега започва сложната част. Събираме си боята от косата на момичето. Нали? Е, да работеше така. Връщаме си обратно в тубичката, вече събраната от косата. Събирам си шампуана от косата и да, си го прибирам обратно, да си го ползвам за друга клиентка. Понеже ми е много скъпа водата, си я връщам обратно, щото един кубик вода си стана 4 лева. Правим същата процедура и с изросителя, събирам си го и него. Айде, абсолютно старателно всичко се вземат. Връщам и оксиданта в тубата, същото правя и с пръхчето. И така клиентката си получи отново старият цвят, щом така се харесва повече. Айде, чао, до свидания. Харесва ли ви тази коса? Наистина страхотна идея и много добре са го направили. Изабел, спокойно можеш да издържиш и без лекарство. Стискай зъби. Какво ма гледаш, бе?
Трябваше да пия хапче бе кокоса правена героиня. Нали? Моля да бе, Господи, само да ми мине корема и повече от нищо няма да се оплаквам в живота. Прибери ма, Господи. Значи тези деца, деча ги раждам да носи заслужават. И да са хубави. Що не да слушах майко, кът ме казваше да си опасвам кръста? Аз грозна ли съм бе? Мали, тост цикъл, лицето ли ме промени? Каква карма изплащам с тези болки бе, човек? Край, може би ако покрещя, ще ми я поотмине. Айде, Изабел, вече и за умиране мислим. Този ме стресна. Ау! Извинявай. Как мога? Лелей! Как мога да се снимам? Лелей, де е пустата! Еми само направо и ще видиш една табелка. Благодаря ти. Добре, че поне с вода го напръскаха. А, който цапа ще мие. Ясен ли съм? Въобще не ма гледай, пускай водостройката. Пускай водостройката, да не ти щупа главата. Вода или препарат? Вода. Какво тъжичко го каза, вода или препарат? Аз ще й дам колата да ходи до некъде, тя ще ходи да ми дрипти. Който така... цапа ще мие. Да се радва, че е минало само с това. Средства, защото ме трябва да се чуваш. Средства! Ще ти взема телефона и ще ти го праща от тиквата. Чули бе? Айде, е са стара лошо. Балкански родители. Това е притеснително какво се е случило след това. Абе, имаш яка братовчетка. Според теб извратено ли, ако искам да спя с теб? Димитре, ние сме братовчети, според теб извратено ли е? Замисли се. То всички сме далечни братовчети. Ясно. Поркаш ли редовно? Сега ще ти кажа как да откажеш алкохола. Как? Тебе повече да не съм те видял нито в TikTok, нито в Facebook, нито в Instagram, никъде. Чули? Поркаш ли редовно? Сега ще ти кажа... Без такива лоши съвети! Когато башката ти се събуди преди 10 минути, за да се оправи за даскало, заспал си пак чуш стъпки в коридора. А така, козирувай! Знаеш ли защо джуджетата не харесват руска салата? Помисли, че ще кажа това за тревата. Защото си падат по снежанка. Знаеш ли за... Бургас в една дискотека. Стоя на масата с мои приятели, пием, забавляваме се. Идва до мен един мъж, стабилен, с едни златни пръстени. Батка! Пишем бургаска батка. Доближи се до мен, защото е шумно. И ми каза на ухото, виждаш ли ви където това момиче е там? Ага. Казах да. Това е жена ми. Казал съм и, когато умра, да те извика на погребението ми. Я, чеченеца! 450, братан. Няма дължение, ети 5 бона. 4450. А, така, да. Така са пазари. И чакайте сега да спрем записа и да се върнем и да си вземем парите обратно. Защо ми е Netflix? Здрасти, Цуром. Като има толкова скандали в квартала, нали? Аз бих казал същото, само че даже и бинокъл няма да слагам, защото се случват в блока ми. Прибирайте си бабите, че с дъртия излизаме. А така, задай му! И отзад на фон боксе пич. Ясно. За тая песен, между другото, много хора са ми писали в Инстаграм, как се казва. Еми, тук що ви казах. Аре, лоти ми, мишки, нищо не мога ми направите, бе. Фома на това дете, бе. Не мога събиете, тръгнали са прат на мъже. Чапа. Линчо. Айде, мама, да ти сме на памперс. Чай, че ми вика да ми дават пари. Да му дават пари? Виждам, че господин Хаджиев е коментирал с бая смеещо се. Как да задържите един мъж? Да чуем! От самото начало на връзката трябва да правите... Ако не правите, не мъжът ще му мръзне и ще ви напусне. Не! В случая, че сте видяли чат си с друга мадама, в никакъв случай няма да му вдигате скандал, защото вие сте му навлезнали в личното пространство. Това не е окей. Ако сте разбрали, че спи с най-добрата ви приятелка, това е добре. Значи той иска да стане по-близък с вашите приятели. Ако залага вашите неща от вкъщи, телефон, лаптоп, телевизор и така нататък, какъв е проблема? Той мисли за вашето бъдеще. Тези пари ще ги инвестира в казиното, за да може да изкара повече пари. Харесва ми хумората ти. Да ви водиш Кейси, Макдоналдс, даже може би Хепи. Също така ще може да пазарувате от кроп. Това е всичко, бай! Ако това наистина ти се случва или ти се е случвало поне някоя от тези,
бих казал само едно. Сложил си си влюбените очила и просто не виждаш реалността. Верно ли си стрелял с някаква пушка през прозореца? Кой това? В Германия. А, казах ти, че Бербатов пак. В повечето моменти нямаше какво правя. И един ден съм с колата. А ти имаш вече колата? Дали, вече ни бяха дали кола. Мерцедес C класа. И вечерно време къде нямаш какво правя на колата. И... Так. И с улицата на Леверкузен. Но маршрута, който имах, си го научавах. Преди това пеша ходех, гледах. Защото нямаше... Интересно. Нямаше навигация и ако се изгуба... Не мога да се върна. Не мога да се върна. Готино. И като си обикарам, виждам магазин. Тогава се продаваха газови пистолети и пушки. И аз идвам, от България, балканците. И трябва да взема пушка. Такива огън хора. Влизам в магазина, гледам, виждам пушки и пистолет. И си казвам, това пушка и тоя пистолет на някакъв може. Е така, добре. Излизам от магазина, пушката е в такова и си я носа така. Пистолет съм си взел. Кажи го, човек. И хвала така. Трогам си ги в колата и съм най-гордия човек на света. Ако стане в България. Вкъщи, и аз в момента се чувствам като гангстър. Пушка, пистолет, отвън към Мерцедес. Всичко имам. Успял съм. Отивам до Германия да си взема и аз пушка и пистолет. Сега викам, пушката ще с мен, ако тръгна с колата да носа, нещо много трудна задачата. Нали? Ще вземе късто оръжие пистолета с мен. Качвам се на колата, маршрута си го знам и си, да. Карам. Карам и търся място, къде да няма хора, за да мога да гръмна с пистолета. Аха. И, намирам място, спирам, слизам, плахо. Взимам го и оглеждам се. Ама той даже сам без компания. Оглеждам се. И пак. Па-па-па-па. Чувствам се по-добре. Така. Убива. Ясно. Слушай. Е, така просто. Чувствам се по-добре. Чакай да стара. Стреляш? Чувствам се по-добре. Стрелям. Бум-бум. Еми, пълно е скарал това. Обаче в същия момент нещо ти не мисля. Газов пистолет мирише, ти пуска миризма. Аз нямам представа какво значи газов пистолет. И си към пистолета ли е щупен, не знам кой си. И си към, сигурно да, ще пробвам пак. И... Този път съм фанал така и заставам. И застрелва някой. И в същото време, докато правя така, се вживявам, че нали, съм някакъв гангстър. Не си бях взел качулка, нали? И начесах си красата, почувствах се повече мъж. Качвам се в кола, в C-класата. И само гледаш полицията от Саша. Да, пистолета прибираш си. И тръгвам се, обаче пак сме гледали филми. И караш, седалката е така, седно имаш гаджет от тебе. Гушнал си седалката. Да, гушнал седалката и караш така. Само че в същия момент аз съм гушнал и пистолета. Осъзнавам, че легнал полицай. Още тогава имаше легнал полицай или бабуна, не знам кой имаше в Германия. Леле! Бавам през бабуната, пръстът ми на спусъка. Кажи, бе! И се чува бум в колата. Той ще взема се самоубие. 4-5 секунди по-късно. Да, то смърди, това чува. Почвам да ми смърди там, даже не знам на какво, някакъв газ, нещо такова. В един момент очите. Люти! Люти! Не мога да видя нищо! Почваме така да карам и търся къде спрасам на магистралата и търся там и къде спрасам. Така за гангстерите! Ужас, почвам, фърлих пистолета, такова, ама, излизам от новите. Колата и почвам да се търкам, вода нямам, нищо не виждах. Нищо не виждах. Нищо ще се справи да обере магазин, според мен. Не знам как се прибрах в последствие, очите ми червени, гледам се вкъщи, направо се вика, мале, ужас. Това беше историята с пистолета. Представяш си, ако беше с пушката, какво ще е? Ле! Верно ли си страшно? Снайпериста Бербатов му викали. Ивка Бебел на фон 5 истини за жените в цикъл. Номер 1. Да, на всички ни съде сладко. Номер 2. Това го знаем. Изключително възбудени сме през този период на месец. И това го знаем. Номер 3. Не ни става по-леко, като ни кажете, бебе, знам какво ти е. Номер 4. Определено през този период на месеца никой от нас не иска да бъде жена. И номер 5, гушкайте ни, сумкайте ни и ни кажете, че ще ми. Еми, не би трябвало да има момче, което да не ги знае тези неща. Но все пак, ако има такива, да си знаете. А мамо! Какво? Имаш минки. Какво е минки? Го речи! Минки. Две. А бебета да са толкова сладки. Имаш туле, мамо. Какво? Имаш туле. Плодове и добре, вода. Че има превод. Абуки. Абуки. Ябълки. Май си въобразява, че говори по телефона. Минки. Да.
Това маслинки ли са? Да, минки са. Аха! Ами нямаме маслинки. Оооо! Ама! Милото! Как се казваш? А, Иван. Пак ли тос? Къв си по професия, братле? Бай! Братле, не мога се такой си. Бай, Иван! И аз. Какъв е проблема? Трябва ми разрешително да продавам мартиници. Чеченеца ти разрешава да продаваш мартиници, никакъв проблем няма да имаш. Сигурен си, че стане? Щом аз съм казвал. Добре. Тос като е в гръб ми изглежда по-малък, като го видя и колко е широк. Мали! Зената като си чуби маникюра за 50 лева реве, ожули джанта за 5000 лева вика опа. Да, женска работа. Не за такива глупости мисля, постоянно приема много обичам да гледам надписи на някакви места. Едно от любимите ми надписи на много магазини пише с кучетата до тук. И какво чакват някакъв сляп човек, отива и кучето му? Човек. До тука съм. Аз съм до тук. Виж там какво беше аз. Не за такива глупости мисля, постоянно приема... Да. Кво е това на бузата ти? Не на та, на другата. Нищо, но. Пак ли схорил по леки зини? Как леки му беше 90 кила? За малко му отреп. Красими. Ей ми, ако тя не те, сега жена ти ще те отрепе. Кво е това? Тя 10-10, но обича да си има храната. Колко е? 7. 7-10. Така, след това. 10-10, но... Играе видеоигри нон-стоп. 10. Аха, ясно съгласен. Така. Добре, че мога да играя. Тя не гледа телевизия. Гледа ТВ. 7. Ами то мачовете можем да ги гледаме и онлайн, така че стига да ги гледа 10-10. Добре. Ти гледаш повече от нея. 10-10, но е художник. 10-10, но рисува 10. 10 аз бих казал. Добре. До сега сме даджета още. Тя 10-10, са го казвам. 10 е. За сега за гаджет иначе вика. Аха! Не го разбирам. Ясно. И може се поти, може да се поти. Чакай бе. Той ли не го разбира? Това не е ли Марсо? И не го разбира. А иначе... Знаете какви са песните му. Ам, моля. Тя ясно. Тя 10 и газове се поти. Кво? Еми... Дърът. Дали? Случва улица. Ужас. Това се гледа по време на секс. Гледа телефона нон-стоп. Лесно, десно, стък само на телефона, ето я. Колко е? 10. 5. Бих казал. Даже може би по-малко, не знам. Търся свестни мъже в УНСС. Еми... Пробай с телескоп, може и да успееш. Нормално куче в България. Мама мия! Да. Само на мен ли ми се е случвал на околовръстното в София да видя каручка с конче? Нищо, че се смята за скоростен път. Той пича си го юркаше. Защо предпочитам компютър? Ха-ха-ха-ха-ха! С джойстика 3 часа се обръщаш. Ау! Хвърли боба! Я да видим! Ау! На компютъра си е съвсем друго. Някой те троли така мазничко на CS и ходи за теб и ти само изведнъж се обръщаш и бау! Пада му главата. Какво имаме тук? Никога не се предавай, една година по-късно. Охо! Саш има животно! Я да видим! Не! Защото това не е ли същото? Ау! Нищо! Не се предавай! Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод за TikTok. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!